Се замислих какво би било да сме отново заедно с Владо. Нямам така смелостта да си го представя наистина, но днеска след това, което той организира за мен, след тази романтика, след като ме доведе на място на първата ни среща, наистина се прокраднаха такива мисли в мен и не знам, може би било много хубаво да сме отново заедно, просто трябва ми време, може би, да помисля. Не съм сигурна. Три дни след романтичния пикник, Зорка и Владо отново са заедно. 38-годишната жена е ентусиазирана от този факт, но е притеснена как ще го съобщи на дъщерите си. Много ме беше страх как ще отреагира Деница. Просто сърцето ми се беше свило. Да, за Калина е ясно, че ще много да се радва, като и каже, че се събирам с баща и нормално е, това е нейния баща, но Деница наистина много се страхувах. Що сте се събрали, това значи, че ще дойде да живеете. Това не значи, че някой пита ли ме? Престанете. Ма кой ще те пита, бе? Аз никой ли съм в това семейство? Той не ми е никакъв на мен. Ма на мен ми е някакъв, значи, че... Стига! Ма на мен не ми е никакъв! Аз коя съм? Мене трябва някой да ме пита! Деница, престани! Не мога да повярвам, че ми го причинява това. Много добре знае, че не го понасям и че въобще не се разбирам с него. Винаги, когато дойде, винаги ми се прави на умник и винаги ми казва какво да правя. Ама какъв е той? Той не ми е никакъв. Стига, върни се, нищо не е станало. Какво е станало? Не съм казал, че ще дойде Владо тук. Ма за какво трябва да те питам? Аз не мога да те питам какво да правя с моя живот. Няма да се радва, вие двамата, тримата сте си заедно. Ти, Калина и Владо заедно, щастливи заедно. Владо се държи много добре, и с тебе. Ма той не ми е никакъв. Какво значи? Той се държи... Не мога да живея с човек, който мрази, аз не го понасям. Никой не е казал, че ще живееш. Ма той ще дойде, със сигурна съм. Щом сте се събрали, ще дойде, убедена съм. Престани, къде? Деница, къде отиваш? Това беше прекалено. Наистина беше прекалено. Да, бях горе-долу подготвена, че ще отреагира не добре, но това беше наистина просто прекалено. Владо не е никой, не е такъв. Аз съм убедена, че той ще положи много усилия, ще направи всичко възможно да се сближи с нея и ще се държи много добре с нея, но тя просто не иска да му даде никакъв шанс. Много добре знам какво ще стане сега. Ще правят пак на щастливото семейство тримата. Аз къде? По средата, където се падна. Ама аз съм никой, забравих, че съм никой. Просто не мога да живея тук повече. И сега Калина ще почне да ме дразни с това. Татко е перфектен, татко прави това, татко прави онова. И ще почне да ме дразни. Не мога повече така. 2 седмици по-късно Зорка и Владо са поканени на годишния концерт в школата по танци, която посещават Деница и Калина. Тъй като това е важно събитие за двете момичета, по-малката сестра е поканила и своя баща Павел, който пристига с новата си приятелка. Сега! Са ли намери? Кога? О, щастливата двойка. Честито. Честно казвам, стана ми неприятно. Гледката не ми хареса. Не мога да разбера Зори защо е допуснала отново този човек до себе си. Този мизерник не я заслужава. Тя е много хубава жена и сигурен съм, че ако си може да има всеки, който се пожелае. Почувствах се страхотно. Имах най-прекрасната жена до мене. А той е просто цъфна с поредната куха кифла. Престани с твоето парадиране! Престани с това парадиране! Мога го и го правя, това е положението. Добре, всички, целият свят разбра, че го можеш. Окей, добре. Айде, Владо, айде, моля ти се. Вътре. Идвайки тук, нямах такива намерения да правя скандали и така нататък, но неговото поведение, провокиращото му поведение ме изкара извън нерви. 5 дни по-късно. Заради изпукана тръба, квартирата на Владо трябва да се опразни и санира. Тъй като няма къде другаде да отиде, Зорка му предлага временно да се нанесе при нея и при децата. Дали обаче това ще се хареса на всички? Какви сте кашони? Да, що? Дали идва за няколко дена? Дени, моля те, не се излагай. Какво да Всеки има нужда от личните си вещи. Нали идваш за 2 дена? Какви са тия кашони? Моля те, дай се по-прилично. Ама какъв ти е проблема? Какъв ми е? Той се нанаси тука. Мене някой питал ли ме? Не, кой ще пита? Аз кой съм в това семейство? И аз съм човек. Мене никой не ме е питал. Дени, моля те.
Дени, влизайте. Сам като си представя тук, че ще закусва с нас, ще яде с нас. Вечеря, сутрин, обяд. Какво е това нещо? Аз не мога да си го представя. Ще се легават с мама, но правда ужас, не мога да си го представя това нещо. Знам, че ситуацията е много сложна за Дени, но не мога да оставя Владо на улицата. В крайна сметка той има нужда в момента от мене, има нужда да му помогна и в случая Деница трябва да се съобрази. Ама той не се нанася тук спокойно, това е временно. Това е временно съвсем докато Убедена съм, че ще стана тук за винаги. Сигурно съм махайте. Деница, моля те! Деница, престани! Два дни по-късно Зорка изглежда доволна от взетото решение и бърза да се похвали на своята колежка. Човек носи ми кафето в леглото, закуска ми прави. Ти просто не можеш да си представиш какво отношение. Аз не съм се чувствала така от 15 години. Ама все пак тя е дете, постави се на нейно място. Това не е нейният татко. Не е нейният татко, той се държи перфектно с нея. Просто тя е много голям инат. Разбираш, смисъл, аз разбирам, знам, че все пак ревнува, нали, това е бащата на сестра й, но той наистина се държи перфектно. Какво Тя правите, все бе? пак е дете. Зори, какви ги вършиш, бе? Но какво става, бе? Защо? Защо постъпваш така, разбери? Ма чакай спокойно, защо ме блъскаш? Спокойно. Ама Какво не става?